Ако някой знае как се говори в микрофон, да ми каже. Май не трябва да се диша в него. Това е супер яко. Кога се узе? Да, и трябва да попитам някой въпрос да задавам той да говори. Добре, окей. Виждам доста познати и доста непознати. Надявам се, че не сте ме чакали, а просто сте се забавлявали и сте пили чайчета, защото аз позакъснях доста. Грейновин. Има ли? Супер. Това е много яка идея. И какво да ви кажа? Мисля да приготвя презентация, не да се глася цял ден и да стане супер яко. И така може би ще трябва да се притеснявам по-малко. Обаче нищо не стана от тази работа. Бях на снимки, в Рила, доста нависоко. Местността не знам как се казва, не знам как се казва колората, май за няма да го казвам. Но по тази причина се наложи да се забавя и ето мен сега тук. Сега, не знам какво да ви кажа, изложбата не е много голяма, но все пак като гледам изглежда приятно на нещата. Май ще е по-лесно с въпроси и то ще ми тръгне. Така на толкова много хора някакси странно да се говори. Добре, няма да гледам тебе. Аз ще да зададем въпрос. Как се запали това да снимаш с дрон, въздушна фотография? Да, това беше най-правилният въпрос и може би ще е достатъчно да ви поговоря още 5 минути и да се присъединя към вас за половинца или чай. По принцип ми е била интересна фотографията отдавна. Чакай сега, какво съм завършил? Пияно. Няма нищо общо. И след това компютъри, обаче ми харесваше да снимам още от малък. Веднъж нашите ми даваха фотоапарата, като бях на планината, не знам колко съм бил малък. И снимах някакви повечета, после всички родини казаха колко хубава снимка се е получила. Сигурно се оказа, защото бяхте те и се искали да ме срещат, ама аз вече им повярвах. И почнах да се занимавам по-сериозно с това във времето. В един момент разбрах, че може да се снима и от високо, когато тази техника започва да напредва. И ми стана интересно. Моля? Да, и това е вярно, така че може да се каже, че още отделно съм започнал да гледам нещата по-високо. В момента да се сниша малко. И мисля, това не е било някаква самоцел, просто така си ми идва отвътре. Взех си първото летящо нещо, то беше доста по-темпо в началото, тогава не можеше да се правят що горе 4 снимки, каквито може би сега се получават. Просто ми харесваше да си летя, даже с Жоро Стеро подтествахме първия видео ever, как ти дай, в един училищен двор се трябвало. После обаче напредна технологията и започвам да бъде възможно да се правят филмчета и снимки. Имах идея да ви покажа за някакви снимки и филмчета. Даже си мислих, че ако вървят на заден план, като говоря, ще е малко по-забавно. До филмче може би ще стигнем все пак. И друго нещо, което обичам да правя, е да пътувам. Мисля, това ми е мечта. Да снимам, да пътувам и да правя музика. Музикалната част сега изключваме, но останалите две определено се съчетават много добре в снимането от високо и обикалянето на прекъснато напред-назад. Може би още някой въпрос ще помогне или пък може би ще видим филм, че по принцип ми казаха